Здравейте, обещания разговор с външният министър на България. Даниел Митов е при нас. Добро утро. Добро утро, здравейте. Преди малко чухме новините, представени от Денислав Борисов. Въпросът е следния. Има ли някакво развитие, има ли новини около голямата среща на върха? Освен, че има счупена химикалка, видяхме, че Путин очевидно много нерви е хвърлил в тази среща, но има ли решение на практика? Около преговорите в Минск до момента може да се каже само, че те продължават. Конкретните параметри по евентуално споразумение ще станат ясни по-късно днес. Надежда има за постигане на споразумение и за постигане на някакъв план за урегулиране на конфликт. Най-важното нещо е да спрат боевете. Това е задача номер едно. България се надява точно на това. Ние винаги сме настоявали за две неща. Първо, конфликтът трябва да се реши по мирен път и второ, трябва да се използва дипломация. Ясно е, че няма как да се случи нещо друго, освен да се опитваме през цялото време да постигаме такъв резултат. И все пак, нещо от кухнята. Какви са позициите, например, на Путин? Какво защитава той в момента? Конкретните параметри ще станат ясно по-късно, както и начинът, по който са се водили разговорите. Кой ще натежи повече? Ако ги сложим на везните 1:3, как е положението? Ако сложим на везните 1:3, в какъв смисъл? В смисъл на хората, които са там и хората, които преговарят дори. Вижте, нормандският формат беше създаден за това, защото Франция и Германия, като държави, които тежат в Европа много солидно, на тях им бе делегирана ролята да преговарят с президента на Русия по въпросните теми. Няма нужда да се събираме всички държави членки на Европейския съюз и да заставаме срещу един човек. Това е ясно. Но в случая авторитетът на Европейския съюз преговаря с президента на Руската федерация. Няма везни тук. Те са ясни. Има две страни, които се опитват да урегулират въпросния конфликт. И все пак, ако не стигне до някакво разрешаване мирно, има ли опасност България да влезе във война? Няма такава опасност. Вижте, всичките истерии създавани покрай конфликта в Украйна и как България щяла да влиза в война с някого или някой щял да влиза в война с нас, са пълен абсурд. Значи това да си го кажем. Аз разбирам, че въпросът е, ако конфликтът се разрасне, защото в крайна сметка и в Първата и във Втората световна война България участва, нали така? Така че не сме били заобиколени. Искаме, не искаме, става по някакъв начин партии участници се опитват да си стегнат електората, това го разбирам. Обаче това не трябва да става за сметка на националната сигурност. И Михаил Миков и други са опитни политици в БСП, знаят много добре как стоят нещата. Аз бих разчитал на малко по-отговорно поведение в случая. Конфликтът в Украйна трябва да бъде разрешен по мирен път. Трябва, но това не означава, че ще се случи по този начин. Сега работим за това. Никой не говори за участие на България и на който и да било в войни. Коментираме факти, фактите са такива. Има определен конфликт, който има шанс да бъде решен по мирен път и трябва да бъде решен по мирен път. Трябва да се прекрати огъня на първо време, за да спрат да умират хора. След това вече трябва да се търси регулация. Добре, но ето Америка обсъжда даването на военна помощ за Украйна за 1 милиард лева. Андрей Райчев, четох него коментар, че вече сме в нова студена война, когато става въпрос за даване на пари за военен конфликт и то за оръжие. Така, в Америка вие знаете, че се обсъждаше евентуалното даване на въоръжение, защитно въоръжение на Украйна, за да може да удържа натиска на сепаратистите. Това не е ли директна намеса? Така, чакайте малко. Това е намеса, но до това не се стигна. Значи, това се обсъжда, но след като канцлерът Меркел посети Вашингтон, вие знаете добре, че разговорът тръгна съвсем друга посока. Президентът Обама каза ясно, че няма да се доставя такова въоръжение. Това, че нещо се обсъжда някъде, не означава, че то ще се случи. Крайната дума има президента на Съединените щати и той каза, даваме шанс на мирния процес, даваме шанс на преговорите. Канцлерът Меркел, президентът Оланд
преговарят в момента с президента Путин. Всички се надяваме, че след тази среща най-малкото ще се стигне до прекратяване на огъня и след това до възможности за урегулиране на кризата и, разбира се, за запазване на териториалната цялост на Украйна. В крайна сметка, в момента какви са ни отношенията с Русия? Съвсем нормално. По-скоро студени, по-скоро топли? Няма студено-топло в дипломацията. Всичко си е съвсем нормално, така както си вървяха отношенията, така продължават да си вървят. Покрай Южен поток има някакъв спор, разбира се, и се зароди някакъв спор, но той е търговски по-скоро, отколкото нещо друго. И в крайна сметка ще дойде момент, в който трябва да вземем страна, ако има конфликт, отново да уточним. Русия може ли да бъде заплаха за България? Ние страната сме си я заели. То е ясно. Ние сме членове на Европейския съюз, ние сме членове на НАТО. Това е нашата страна. Ние сме част от общност, която стои зад определени ценности и ги пази. Това сме избрали, този геополитически избор сме го направили. Аз неведнъж съм казвал, НАТО не е просто абстракция. НАТО за България означава сигурност. Какъв е националният интерес на България? Националният интерес на България е да бъде първо сигурна и стабилна държава. Сигурността и стабилността идват от факта, че ние сме членове на НАТО. Зад нас стоят 28 държави с цялата си сила, които оформят 50% от световния вътрешен продукт. Това е най-могъщия военен съюз, съществувал някога на тая земя. Вижте какви критики обаче има от страна на опозицията. Румен Овчаров вчера е коментирал за това, че се държите като говорител на евроатлантически структури, едва ли не. Ама чакайте, България... Като че ли за първи път външният ни министър разбира, че има българи в Украйна. България е част от евроатлантически структури. Ако господин Овчаров не е разбрал това, да го разбере колкото се може по-бързо. Той се държи, пък все едно не знае, че сме част от евроатлантически структури. Това е едно. Той го казва по повод това, че второ, българите в Украйна, аз тези дни не съм спрял да обяснявам. Първо, ние не само, че знаем, ние следим процесът в Украйна и с бесарабските българи от твърде дълго време вече. Първо, с Антон Кисе, председателят на една от организациите на българите в Украйна, който е депутат в Украинския парламент, съм се срещал още като служебен министър. Това беше края на август, началото на септември, ако си спомням правилно. Още тогава. От тогава се следят нещата. На 29 януари в заключенията на съвет външни работи на Европейския съюз по наша инициатива влезе текст, който призова украинското правителство да спазва принципа на пропорционалност, когато става въпрос за мобилизация на национални малцинства, защото в Украйна има не само българско малцинство, има и румънско, има и полско, има и унгарско. Призоваха ви за по-лесно даване на визи. Ще има ли? Разбира се, вече от няколко дни. Аз не съм спрял да го говоря. Ние сме инструктирали отдавна вече нашето посолство. Има ли голям интерес, наплив от страна на българите? А колко са, тъй като четем сега една информация от Стандарт, буквално преди един час, да кажем, приемаме 200 000 българи от Украйна. Бойко и Сергей с обща мисия в Брюксел предлагат на нашите в Украйна да се върнат в България. Първо трябва да кажем следното. В момента в районите на конфликт има около 6000 българи. Или хора с български етнически происход. Те не са български граждани, но са хора с български етнически происход. Наши сънародници с български корен, наши сънародници, на които сме длъжни да обърнем внимание и които сме длъжни да направим каквото можем за тях. Второ, отдавна сме инструктирали както Генералното консулство в Одеса, така и посолството ни в Киев да облегчено да издават визи на хора с български етнически происход, на всичкото отгоре. Ако идват от районите, които са заплашени от военни действия, това, разбира се отчита в случая. Всеки един бесарабски българин, който се чувства застрашен или който иска в тая ситуация да дойде в България, може да го направи по облегчена визова процедура. Може. Вече е направено. Но казвате, че няма голям наплив. Трето, подготвяме хуманитарна помощ, която трябва да стигне до нашите сънародници там. Работим с Българския червен кръст, работим с Руския и Украинския червен кръст, така че да подготвим хуманитарната помощ и тя да стигне до нашите сънародници, както работим и с организациите на българите в Украйна. Антон Кисе ще бъде тук отново
съвсем скоро тези дни. Поканил съм и външния министър на Украйна Павло Климкин, който също ще ни посети. И ще говорим по тези въпроси. Питам дали има наплив на 40 етнически българи са убити в Украйна. Това чето вчера. Вярно ли е? Цифрите понякога се различават в случая. Не мога да потвърдя дали такава е цифрата. При мен са стигали различни данни. Разбира се, има убити българи там, но те са били част от редовната армия. Те са отказвали, доколкото разбрах, мобилизация. Някои са отказвали, други не са. Има и такива, които са тръгнали. Тоест, няма... Разделението в случая е съвсем различно. И в западната част на Украйна етнически украинци са отказвали да бъдат мобилизирани. Тоест това кой отказва и кой не отказва, тук етническия произход е малко по-особен. За нас е важно да е ясно, че има пропорционалност при мобилизацията и етническите малцинства в Украйна не са мобилизирани непропорционално. Пак да кажем нещо като желание на хората. Колко са подали документи до този момент, за да се върнат в България? Има ли изобщо подобен наплив? Няма наплив. Има изявено желание и обаждане в нашите консулски служби и посолство. Това е вярно. Има такива. Колко? Не мога да ви кажа сега в момента, но те са в рамките на няколко десетки. Те не са хиляди. Нито стотици. Последните дни са получени обаждания. 200 хиляди ли са българите? 200 хиляди са всички българи. Всички в Украйна. Това са малко над 200 хиляди, ако не се лъжа, 204. Но това не означава, че всички ще се върнат в България или ще тръгнат всички да се преселват. Хората си имат живот там. Ние, разбира се, българската държава е длъжна да поддържа контакт с тях, да съхранява и да полага усилия за съхраняването на традициите, културата, езика, да има образователни инициативи, да пази връзката с тия хора, но това не означава, че всички тия хора ще хукнат да се върнат. Като стана дума преди малко за мобилизация, в България имаше отново спекулации за това, че се мобилизират хората от запаса, че се пращат повиквателни и че евентуално влизаме в конфликт или се готвим за такъв. Ето за това говоря. Вижте, аз с това и започнах, очаквам по-отговорно поведение от страна на опозицията. Това са опитни хора с политически опит. Не може за сметка на националната сигурност да се опитваш да си мобилизираш електорат. Това е безотговорно политическо поведение. Аз се надявам, че ще можем да разговаряме по въпроса и да стигнем до някакви изводи. Първо, мобилизация в България няма. Това е обикновено преброяване и министъра на отбраната го обясни добре. Второ, вие видяхте как един обикновен координационен център на НАТО стана едва ли не заплаха за света. Какво всъщност представлява този център? Такъв център се изгражда още в 6 държави. Даже доколкото знам и Унгария е проявила известно недоволство от факта, че там не се изгражда. Може да се съгласите така, по-близо сме до Русия, имаме... Вижте, ние сме на източния фланг на НАТО и защо се забравя... Чакайте, оставете Русия, защо се забравя, че в Близкия изток има тежък конфликт? Как да не се забравя? Никой не говори за това. Всички са се фокусирали върху Русия и върху Украйна. Защо забравяме, че долу има така наречената ислямска държава, която коли и беси? Бежанците ни напомнят за това всеки ден. Бежанците, така. Но мисълта ми е, че това не бива да се забравя от опозицията, когато говори за това, защо българската армия ще провежда учения, с които да повиши капацитета си. Българската армия трябва да повишава способностите си, трябва да повишава капацитета си. Това е другия елемент в случая. Това са две отделни неща. Да, но пък ето Бойко Борисов се изказал така, наредих на Ненчев никакви ангажименти към НАТО. Значи те все пак може би нещо ще искат от нас. Не, според мен това не е коректно цитирано. Първото, което е. Второ, как така никакви ангажименти към НАТО? България е член на НАТО и си има ангажименти. И си ги е поела, и ще си ги изпълнява. Въпросът е именно заради този команден център. Между другото, част от тези ангажименти са поети по времето на правителството Орешарски. Част от тия учения, за които сега толкова става въпрос, са планирани още тогава, по време на правителството Орешарски. Нищо страшно няма в това. Българската армия трябва да се обучава, трябва да си повишава капацитета. Опозицията, какво иска? Българската армия да я няма никаква ли? Това ли искат те?
да не може да се подготви, да не може да е в състояние да знаем реагира дали тече наистина някаква подготовка или... Такът си нормални учения, които или се създава истерия, както вие казахте вчера. Създава се истерия. Обученията, подобни учения на българската армия са провеждани през всички изминали години. Те се водят постоянно, с различна техника, по различен начин. Българските граждани ще бъдат уведомявани за това, след като се фокусират нещата чак толкова върху върху този въпрос, българските граждани ще бъдат уведомени каква техника пристига, кога и така нататък. Да, но знаете, че винаги тази тема е много щекотлива и че винаги много се обсъжда. И в крайна сметка, нали имаш един израз за това, че винаги с Германия, но никога против Русия, ако може да го префразираме с Европа, но не е против Русия. Вижте, никой не е против Русия. Ние искаме просперираща Русия, с която да можем да разговаряме, с която да можем да търгуваме. А такава ли е тя сега? Проблемът е, че напоследък, знаете, заради санкциите има напрежение между Европейския съюз и Русия. Гърция казва, че иска да бъде посредник в тези отношения между Европа и Русия. Виждате кой е посредника. Германия и Франция са посредниците. Въпросът е, че всички искаме нормални отношения с Русия и се надяваме, че до такива ще се стигне. Но когато се нарушава грубо международното право, когато бива анексирана територия на съседна държава по подобен брутален начин и бива дестабилизирана съседна държава, тогава международната общност трябва да реагира. За това се бием в момента, за това се борим. За мирно решение и за спазване в крайна сметка на някакви международни норми, които бяха потъпкани много брутално. Ако си представим тази линия между изтока и запада, ние къде стоим? По-близо до изтока или по-близко до запада? Къде е позиционирана България в момента? Ние сме част от Европейския съюз, ние сме част от НАТО. Това са общности, за които е важна демокрацията. По-ориентирани сме към запада, за които е важна демокрацията, за които са важни човешките права, свободата на словото, които е важна свободата на пазара. Това са ценностите, които стоят в основата на Европейския съюз и НАТО. Ние сме по-близо и не по-близо. Ние сме част от една общност с Германия, с Франция, с Великобритания, с Испания, с Италия. Вие знаете какво е Европейски съюз. Само, че ние, бидейки заедно с Европа, сме просто най-близо до Русия и затова винаги българите се притесняват и пък да не са против хората, които чисто исторически са ни помагали в Никой не е против Русия. Минало. Никой не е против Русия, само че тук трябва да отчитаме някакви обективни обстоятелства. Ние искаме съвсем нормални отношения с Русия. Никой не иска да воюва с Русия. Може ли да запазим този неутралитет и да стоим някъде по средата в разгара на един много сериозен конфликт, който, между другото, вече хората определят като война, защото има военни действия, умират хора всеки ден. Точно така. Ние искаме да спрат военните действия, за да спрат да умират хора. Това казах и в началото, това ще го повторя. Никога не сме били по средата. Нали така? Не знам какво значи по средата в случая в да не влизаме в конфронтация или военни действия, тогава, когато става въпрос, когато става въпрос за геополитика и когато става въпрос за конфликти, трудно е държава като България, която е на територия толкова стратегически разположена, да не взима страна. За това ви питам. Но въпросът е следното. Когато взимаш страна, ти трябва да си наясно защо го правиш. В случая ние сме прекрасно позиционирани и знаем какво правим. Ние сме част от общност, която защитава определени ценности. Зад нас стои сила, както казах. Това са 28-те държави в целия свят, които формират повече от половината брутен вътрешен продукт на света. Това е мощ, която защитава България и означава сигурност за България. Благодарим ви. Ще следим и днес какво се случва в Минск. Не бива да се снишаваме по Тодор Живковски. Само това ще кажа. Значи, мисленето на снишаването. България трябва да бъде активен член на международната общност и външно-политически. Тук виждате, за един месец дойдоха държавният секретар на Съединените щати, генералният секретар на НАТО, дойде британски външен министър, който не беше идвал от 17 години. Ако има конфликт, какво може да поискат от нас? За сега никой не иска нищо от нас. Без да се снишаваме. Какво биха могли да искат? Нищо не се иска от нас. Територия? Аз не мога да спекулирам логистика? Не мога да спекулирам с нещо, което не се е случило. Хипотези няма да коментирам. Защото казахте, че няма да се снишаваме. Ако не се снишаваме, трябва да вземем активна позиция. Ние и сега имаме активна позиция. Нищо, че никой нищо не иска от нас. За това участие актуален гост, в крайна сметка, с важни въпроси и важни отговори.